Работи ли? Работи ли? Рекавър, което е един поглед назад за кориците през последните две години, които аз съм правил. И така ми се искаше да направя един паралел със съвременното изкуство. И затова колко много ми помага това, че се занимавам със съвременно изкуство, да правя корици за съвременна литература. Съвременната литература сама по себе си също е изкуство. И до една или друга степен имат доста допирни точки. И това на мене ми дава така много добър шанс да експериментирам в различни насоки, именно не само да правя дизайн на корици, т.е. само илюстрации на корици. И подхода ми към всяка една корица е много подобен на подхода ми към моите проекти. Т.е. всяка една корица за мен е един проект и така успявам да достигна до по-голяма дълбочина. И най-напред, ако започнем с четенето на книгата, което е основна част в моята работа, изваждането на нещата от текста и от контекста върху корицата, защото всъщност корицата е там някъде вътре в текста. Ти трябва само да си достатъчно внимателен и да я намериш. Четейки внимателно, можеш да видиш нещата, да ги структурираш и то на едно по-концептуално ниво и да ги изведеш и да няма нищо случайно на корицата, нищо самоцелно, само защото изглежда добре и то да е там. След това смесването и с подходяща типография, която да е част от цялата графика. И илюстрацията с заглавието да бъдат едно цяло и ако ги разделиш, те да стоят неестествено, а да си вървят винаги заедно. И всъщност всичко има своя собствена логика и изглежда така съвсем семпо. И тук идва следващия момент, в който аз разказвам за работата си и обяснявам работата си, защото както съвременното изкуство има нужда от обяснение, по същия начин и съвременната корица също има нужда от това обяснение. Аз го правя доста внимателно, участвам в всяко едно от представенията на книгите на Манол и просто споделям своите преживявания, идеи, хрумки, нещата как са станали, защо така са станали, тъй като всяко нещо има собствена логика, те не са самоцелни, кориците. И цялото това обяснение помага страшно много и на читателите. Не само да разберат корицата на книгата, ами да разберат и самата книга. За мен е дизайна на корицата, както казах преди малко, не е само илюстриране и типография, то е обяснение, то е представяне и разказване. Събирайки ги тези различни етапи, получавам една корица или един проект за корица истински, което е по много подобен начин на проектите в съвременното изкуство, с които аз се занимавам. Харесва ми стила на работа на Райчо. Това, което най-впечатлява, може би, е че той работи върху всеки проект строго индивидуално, не ги прави конвейерно. Първото нещо, което ме кефи, е, че не е академик, не е с академично образование, мисля, че това много помага. Аз мисля, че школата на академията е може би чисто в естетическо отношение много силна, но в философско отношение има много трески задяване, много еднопластово. Райчо развива нещата много по-концептуално, много по-многопосочно. Той има отношение към книгите, които прави и хваща духа им. Повечето корици, които се правят в България, са на кожно ниво. Просто не се стига до същината на нещата. И книгата се казва Полетът на кучето, на корицата има едно летящо куче. Но какво стои за това куче и той е полет? Измислям си го в момента, няма такава книга. Може и да има, но си го измислям. Не става ясно. Хората
понеже автора не е стигнал до същината, не е разбрал откъде тръгват нещата. Райчо търси код към книгата. Много беше впечатляващо, в Токио отменен, беше намерил едно изречение, което е в самия край, което за него беше ключът към цялата книга. Може да се спори дали наистина това е ключът към книгата, но при всяко положение това е много интересна и много дълбинна интерпретация. Първата корица за Жанет беше: отива една жена при лекаря. Една доста странна, тежка и сериозна книга. От един маркетолог, даже не писател, Рей Кун, холандец, който дойде само преди няколко месеца и имах късмета да се запознае. Един от малкото чуждестранни автори, които съм илюстрирал и също време познавам, което е страшно ценно и помага. Спомням си как я прочетах за една нощ цялата книга. И станах на сутринта и направих корицата. Естествено не е в финален вариант, но да, основната идея беше готова. Бях видял вече нещата. И оттам нататък мисля, че при повечето ми корици подхода е същия. Не че ги чета за една нощ, не по-дълго, но обикновено след като свърша книгата, вече имам маркирана идеята в главата си. Кои неща да изведа от текста. Именно това е трудното, да хваниш основните фрагменти, които да ти дават база за цялата концепция, за самата книга. Хваниш ли ги тях, от нататък всичко е лесно, трябва само да ги покажеш и да ги изкажеш по подходящ начин на корицата. Понякога, даже с преводачи, когато коментираме превода, ми става странно, тъй като аз не следя толкова много за детайлите в превода, колкото имам си разни други маркери, за които сетивата са ми отворени и дебна за тях, за да мога да хвана цялата конструкция, която е, и да я изкарам навън. И резултат в крайна сметка е добър. Разбира, че типографията е корицата. Илюстрацията не е корицата. Повечето български, да не кажа 90% от българските автори на корици, оформители, не го разбират това. Речо започна да работи върху всеки един от шрифтовете индивидуално. Прави ръчни шрифтове, прави ги в унисон с общия дух, общия смисъл. Мислех си за индийската поредица и колко ключова бе тя. Оттам тръгнаха всички тия корици, които са само с илюстрации и с ръчна типография. Което според мен даде така един много силен импулс на кориците като цяло в България. Което беше крайно време да се случи, тъй като ако говорим за превода, че през последните няколко години има така сериозен подем и вече не се правят неща както през 90-те години, и т.е. държи се на качеството. Говорейки за кориците на книги, според мен състоянието не е много далече от това през 90-те години, когато тотално се беше сринал. Цялата идея на оформление на книгата. Целият този лесен достъп до база данни от снимки, използването на компютър за оформлението на книги. Така че, правейки ръчна типография, правейки, използвайки илюстрации, а не снимки за корици на книги,
Всичко това стана Белия тигър, който беше първата книга от индийската поредица. И оформя много добра линия. Цялата поредица тръгна много добре. Преводача на болести, сега ще излезне и мириси. Само след две седмици заминавам за Индия, което мисля, че страшно много ще ми помогне в бъдещите проекти. Имам този опит с кубинската поредица. Не успях да го оценя ходенето ми до Куба и сега работата ми по проекти, свързани с кубинската поредица. Когато нещата не се правят с кеф, в тях няма това, което американците наричат вайб, няма вибрация, няма... Просто не можеш да уловиш вселената. Улавиш само някакъв много далечен отзвук, евентуално, или обертон, но нещата са плоски. И дори да не се виждат на пръв поглед, изглежда много естетско и много прегледно, те се чувстват. По същия начин, по който според думите на самия Райчо, книгите, които правим заедно, му влияят върху останалата част от неговото творчество, работата с него пък на мен ми влияе в нови посоки и издателски, и творчески, защото издателската работа е много творческа работа. Тя е кураторска работа. Ти трябва да избереш правилното заглавие, правилния преводач, правилния редактор, правилния оформител, да го поднесеш по правилния начин на правилната публика. Т.е. да намериш своята публика. Правилната публика е онази, на която това ще хареса и ще удари в сърцето. Истинските неща, според мен, се раждат в едно подобно многообразие от мнения, впечатления и творчески импулси в различни посоки. И хора, които имат различни дарби, различни таланти, различни гледни точки. Ако ти се умееш да ги събереш в една обща кауза, тя почва да звучи много полифонично и добива нов смисъл. И по тая кауза се полепват нови идеи, нови хора и нови посоки. Изложбеното пространство, където успях да вкарам културата в кенепа. Белия тигър. Ти дошто говориш ли, бе? Да. Кой? Давай, човек. Кой говориш? Аз говоря. С кой? С мене си. Ей, там на камерата говоря. Абе, снимат нещо, бе. О, Гено, няма стане тук това. Няма стане. Абе, а? Кет, ела да се снимаш!